Битие, глава 1. В началото Бог създаде небето и земята, а земята беше пуста и неустроена. И тъмнина покриваше бездната, и Божия дух се носеше над водата. И Бог каза да бъде светлина, и стана светлина. И Бог видя, че светлината беше добро, и Бог раздели светлината от тъмнината. И Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. И стана вечер, и стана утро, ден първи. И Бог каза да бъде простор посред водите, който да раздели вода от вода. И Бог направи простора. И раздели водата, която беше под простора, от водата, която беше над простора. И стана така. И Бог нарече простора небе. И стана вечер, и стана утро, ден втори. И Бог каза да се събере на едно място водата, която е под небето, та да се яви сушата. И стана така. И Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза да произрасти земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. Земята произрасти крехка трева, трева, която да дава семе според вида си, и дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе е в него. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро, ден трети. И Бог каза да има светлина на небесния простор, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци и за показване времената, дните и годините, и да бъдат за светила на небесния простор, за да осветляват земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила. По-голямото светило, за да владее деня, а по-малкото светило, за да владее нощта. Създаде и звездите. И Бог ги постави на небесния простор, за да осветляват земята, да владеят деня и нощта и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро, ден четвърти. И Бог каза да произведе водата изобилно множество одушевени влечуги и птици да хвърчат над земята по небесния простор. И Бог създаде големите морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, които водата произведе изобилно, според видовете им, и всяка крилата птица според вида й. И Бог видя, че беше добро. И благослови ги Бог, казвайки: плодете се, размножавайте се и напълнете водите в моретата. Нека се размножават и птиците по земята. И стана вечер, и стана утро, ден пети. И Бог каза да произведе земята одушевени животни, според видовете им, добитък, влечуги и земни зверове според видовете им. И стана така. Бог създаде земните зверове според видовете им, добитъка според видовете му и всичко, което пълзи по земята, според видовете му. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза да създадем човека по нашия образ, по наше подобие, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. И Бог създаде човека по своя образ. По Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови. И рече им Бог: плодете се и се размножавайте. Напълнете земята и обладайте я. И владейте над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. И Бог рече: вижте, давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна.
а на всичките земни зверове, на всичките въздушни птици и на всичко, което пълзи по земята, в което има живот. Давам всяка зелена трева за храна. И стана така. И Бог видя всичко, което създаде. И ето беше твърде добро. И стана вечер, и стана утро. Ден 6.